И Костайто, Пасамир 1903, продължаваме с Skyrim. И да, днеска сме точно там, откъдето спряхме да играем предния път, но имаме един проблем. Помните, че купих един кон и го ставих тук, но като влязох в играта, не го нямаше. Това определено е бъг някакъв. Нямам представа какво е станало с моя кон. Сигурен съм, че Вола го изял. Признай си. Ти беше, нали? О, кажи бе. Добре и... да, жалко за коня. Оказа се, че сме дали 1000 голд за нищо. И да, тук ни беше квеста. Трябваше да дойдем тук и да си наемем стая, но да, няма да го правим. И ще решим един друг квест, тъй като в момента не ми се занимавам с той, честно казано. Да, и сега кой квест ще направим? Мисля да отида в този град Windhelm и да реша един квест там. Така, квеста е да, както знаете, в играта има две страни. И това са Stormcloads'ите, така ще ги наричам, и Империята. Ние трябва да изберем на коя страна да се бием. И честно аз избирам да се бия на една страна на бунтовници Stormcloads'ите, тъй като нашия приятел в началото на играта се бие с тях и просто не знам. Нема кефи Империята много. И да. Да отидем в Windhelm. Така. Търсим Windhelm. Ей го. Ever been to Windhelm? Oldest city in Skyrim by some count. They say the big old palace there was built by Ysgrim. Така. В Windhelm сме. И там са пазачите. И сега трябва да отидем където е краля. Да го питаме дали може да се включим в войната. Ето малко. Той са нещо като пазачи, но са за така за Stormcloads'ите и бунтовниците. Тоест не са такива пазачи на закона, така как се вика. We haven't taken a side because it's not our fight. Hey, maybe the reason these Greyskins don't help in the war is because they're Imperial spies. Шпиони на Империята. Imperial spies? You can't be serious. Maybe we'll pay you a visit tonight, little spy. We got ways of finding out what you really are. Значи мисля, че той е елф и са шпиони на Империята. Are you here to bully us and tell us to leave? Не мразя вашите хора. Да, мразя ви, майца.
Вие офиг грозни. Така. Влизаме тук. Всъщност не знам дали трябва да влезем тук или да заобиколим, да. Нека да заобиколим. Тук трябва да е краля сега. Got to thinking. Maybe I'm the Dragonborn, and I just don't know it yet. Ти ли бе? Така. Мисля, че е Драгонбор, хора. Кафтапак. Aldrich won't give us a straight answer. He's a true Nord. He'll come around. Those Stormcloaks are finding victory across the land. of the couriers from Solitude. The Empire's putting a great deal of pressure on Ето ли? White Оле, този го познаваме, Улфрик Stormcloak. Не знам дали знаете, хора, но в първия епизод на Skyrim, когато ще ни колят главата, и то си в нашата каруца и се завърза на уста. Only a foolish would Ето, ако можете да го познаете, ако не можете, гледайте първи епизод и ще го разпознаете този, който е в каруцата с нас и се завърза на уста. Мисля, че вече сме се срещали, да, аз бях в Хелген. Is that so? Yes. Да, и You were той ни with us. помни, хора. Destined for the chopping block, if I'm not mistaken. Помогнах на Ралф да избяга, каза... Ти не мога да го преведа. Пуснаха ме, нали, измъкнах си. Можех да отида навсякъде. Дойдох тук, за да се бия с империята. Да, моят приятел ми каза... Raylof's alive. I hope that's true. А, That damn good man. да, But той е he жив. hasn't returned yet. So I'll need to wait for his account. For now, speak with Galmar. I'm always looking for able fighters. Да говоря Not с everyone Галмар. can say they made it out of Helgen. Seems we're all branded villains these days. So long as your criminal past stays in the past, and you fight for me with honor and integrity, we'll welcome you into our ranks. You think I need to send Bolgraf a stronger message? Helgen, eh? Ulfric told us quite the story. If you made it through all that, you're likely worth something to me. Yeah, but first, tell me, why does a foreigner want to fight for Skyrim? Защо Skyrim ми е дом? Искам да си бия с империята. Skyrim ми е Fair дом. enough. But are you willing to die for your home? Точно съм да умра. Затова съм тук, искам да се включа. All right. But before I can put you to use, I need to know how much you can take. I Ocean. have a little test for you. Още не дадат квест. А какъв вид тест да мога да се справя с всичко, което ми поставиш? Да. That's what I like to hear. So Хариса ми. long as you can back up those words with steel. I'm sending you to Serpentstone Island. If you survive, you pass. If you Пращаме на die, някакъв остров. well, you weren't going to be much use to me anyway. Лаца се пресъмва. It's where men have tested their metal for ages. It's a strange rock formation built by the ancients. Something about that place attracts the ice wraiths. You kill an ice wraith out there, and I'll have all the proof I need about you. Отивам сам. Not so sure of yourself after all. At the end of the day, every warrior is alone. Before you can stand next to your shield, brother, you need to be able to stand on your own. Не съм сигурен за това. Ще го We'll see убия. about that, won't we? Here, take this. You need it. Use it on the island. Don't lose it. That's all the help you're getting. Try not to die. Какво ми даде? Еликсир of Resist Cold. Taking the city and leaving it. Получих еликсир в резиско. 50%... 50% от отрова
И той няма да ми бие много демидж. This race would make a more powerful Плюс моята... Плюс моя армор. Сега да видим колко е далечето и дали има някакъв пряк път. Момент само да си го отбележа като квест. Kill Ice. Добре, на къде сега? Значи там трябва да отида. Да. Тук ще дойда. Да, Грейверс, ето ги. Тия пичове, които научиха на виковете. Тук има мина, бе. Да, ние дойдохме близо до мина. И да тръгваме. Дано пътя да не е дълъг. Мразя, когато има сняг. Аз с коя магийка съм в момента? Какво е това? Няма да ме атакува. Не, няма да ме атакува. Да, с тази сме. Той морш ли? Дано да не е твърде силен. Ще опитам с вика си да го убия. Ехо. Нека да видим колко хил ще му взема. Не искам много да се бия с този. Хоркър. Паднах. Да, той е морщилен. Не знам. Забравих какво беше хоркър. Откъде толкова хел ме взето и падане. Мент. Хелвам се по-бързо с две ръце. Още ли съм много далеч от... Да. Още една от причините да побързам. Ох. Така, това е вълчан, но различен вид вълчан. Леден вълчан. Брей, ледения вълчан бил много силен. Ама пак го убих. Морж. Морж, бе. Да, не ме нападна. Те не са агресивни. Да, не са агресивни. Не са никак агресивни. Да се надяваме. Мразя да съм в тия води. Мразя да съм в всякакви води изобщо. Не се знае какво може да ме нападне. Моля, кажи ми, че сме близо. Не мога да издържа на той напрежение вече. Ще трябва от тук до там да преплувам, нали? Не, няма да гледам под водата. Няма да гледам. Мисля, че видях нещо. Бързо. Ето там горе трябва да отидем. Там сме. Да, и тук трябва да дойдем. Нека си изпием пошънката.
Какво става и защо не мога да си? Стана един бък. Хубаво, изпих го. Така. Ето го! Къде си, бе? Къде, бе? Не го виждам. Мамка му! Че ми бяга! Мраза го той тъпото. Направо ми иде да плача. Разбирате ли? Бързо, че... Как се очаква той да го убия? След като постоянно бягал. Тъпия ми армор, който нищо не прави. Просто е вено. Какво за бога? Аз паднах от... Толкова... Аз ако падна оттам няма да ми стане нищо пък на тос. Какъв си ти такъв, бе? Гледайте го, хора. Паднал е 4 см и вече. Сега ако пак умра. Проблемът в този меч е, че е много бавен. Ето го вълчан, който пак ще трябва да го убивам. Да забравих, че той ми е магика. Всяко вълчан ма убей! Ти бързикаш ли с мене? Какво подява ли ти това? Бяга! Той трябваше да направя с... Ела сега вълчан да го убием. Тъй не сме толкова далече.
Не стига, че сме си изпили полшанка и той нещо пак ни убива. Този път няма да ползвам най-силната си атака. Защото очевидно, че той грозто ли нещо пак ще избяга. Чакай да си запазим полшанката, като стигнем там горе. Ice Rat Bane. Добре, къде е той? Къде си, бе? Ей го! Къде? Къде? Не мога да... Майко... Къде е той грозно нещо? Ей! Хилни са по-бързо, ма. Хилни... Слабо. Мразя го той, хора, разбирате ли? Мразя го. Аз не мога да го видя къде. Зад мен ли си бил, бе? Чакай да се хилна, като ще играем така мръсно. Мръсно ли ще играем? Убивам го. Убил. Слабо с 300 зора. Сега трябва да се върна. Ама вижте ли какво става, като играя аз мръсно? Activate the... нов стол. Веднъж на ден тези, които имат Serpent Stone, могат да използват парализираща отрова на опонентите. Може би... Нямам представа какво е той. Забога, нека се върнем. Tell me again why we're wasting time. This is chasing a legend. We don't even know it exists. You're alive. I owe Ulfric a drink. I have to admit, I didn't think we'd be seeing you again. I misjudged you. You're definitely Stormcloak material. It's time we made this official. You ready to take the oath? The oath? Before you're one of us, you must swear fealty to Jarl Ulfric Stormcloak, future High King of Skyrim. You must also pledge unswerving loyalty to your fellow Stormcloaks, to Skyrim, and to her people. That's the spirit. By swearing this oath, you become one of us, a hero of the people, a true son of Skyrim. Да, просто продължай напред. Repeat after me. I do swear my blood and honor to the service of Ulfric Stormcloak, Jarl of Windhelm and true High King of Skyrim. As Talos is my witness, may this oath bind me to death and beyond. Even to my lord, as to my fellow brothers and sisters in arms. All hail the Stormcloaks, the true sons and daughters of Skyrim. Now you're one of us, which means you get to tag along on a little trip with me. And here, you're a Stormcloak now. You ought to look the part. Дадоха ми униформа на Stormcloak Soldier.
Чакай. Не ме пука дали имам по-малко армор, искам да изглеждам като моите хора. Къде? Къде са тия? Ето ги. They demand the moot. And damn the moot. Готов всяко трябва да правим. Каква е мисията? I have found the final resting place of the Jagged Crown. Can you believe it? Well, I'm almost certain. We're headed to Corvinjune. But if old King Borgas is indeed buried there, we're bound to run into trouble of some kind. Your fellow Stormcloaks are already assembling outside the tomb. I'll meet you there as soon as I'm finished up here. Готово. Имаме квеста. Мидгамараса. Да, трябва да изляза. A crown doesn't make it. Най-близкото място е ето и място. Така пътуваме. Направо нямам търпение пак да умирам. Да, този път поне да не съм сам. Да, няма да съм сам обаче. Лисица. Пак е по-хубаво от вълчан. Така, вече сме Stormcloaks официално. И се бием за тях. Целта ни беше постигната. Сега не искам пак да са... Тия да ме виждат, че много ме нервят, разбирате. Да, видяха ме. Прекрасно. Аз пак ще им избягам. Мразя да пътувам. Близо сме. Щом стрелката горе е по-голяма, ето ги. Чай, те с нашите хора ли са? Да. Hail, Ilfil. I knew you'd join up. Рауф. We'll Ей, take го е back нашия Skyrim приятел. together, eh? I'm glad I'll have you beside me in there. This place chills my blood. And I don't care who knows it. Ето граф. Да, този дет ни помогна да се измъкне и ми даде къща. My father always told me to stay away from them. Good advice, I'd say. But never mind all that. We've got a job to do, and nothing's going to stand in our way. Hail, Galmar. What's the situation? Cold as the inside of an ice wraith. That and some Imperials are camped out around the entrance, staying nice and warm around their fires. Imperials? Well, if they're keeping themselves comfortable, let's slip in and send them to Точно their grave. говорю. Не сме толкова много. Даже не знам каква война ще водим. Damn Imperial spies! Well, should be fun for us at least. They don't seem to know we're here yet. Ready to spill some Imperial blood for Skyrim?
Дали съм готов? Готов. That's what I like to hear. Listen up. Those Imperials aren't here by coincidence. Their spies must have found out we know about the crown, and they don't want us to have it. But they won't stand in our way. I know some of you are ex-Legion, and may know men on the other side, but remember this. They are the enemy now, and they will not hesitate to kill you. Keep your wits about you, and watch your shield brothers back. Ulfric Stormcloak is counting on us to bring him back that crown, and that's exactly what we're going to do. Follow me, quickly and quietly now. And work their guts on the ground before they even know we're here. Видях они. Атака! Аллах Акбар! Аллах Акбар! Ние ги изколихме. Остана само Тос. Без да исках нараних един от нашите. Мен да са хилна. Той не беше толкова трудно. Къде ми е меч, бе? Да, при оръжията. That's the way I like it. Short and bloody. They never knew what hit them. But do not make the mistake of underestimating the Legion. Plenty of them are Nords, same as us. We had the advantage of surprise this time, but things won't be so easy from here on out. Enough talk. Let's go kill some Imperials. Yeah. Glad you're here. Не е ли малко странно да се промъкваме, когато сме над 1000 души? Не чак над 1000, ама... Да се изберем. Избирам си Еоня. При огъня. Я. Ей, то си избрах. Аз го убих, бе. Ого, всички са избрали мене. Хванали са на мушка всички, аз няма какво да правя. Избихме ли ги? Да. Избихме ги като кучета. Оставихме някой тук да пази. Не, Гарин. Убихме го. Аз не се намесвам, за да не ударя някой. Изколил го брутално, че. Горкия империанец. Или как да му викам, не знам. I don't like the look of this. Perfect spot for an ambush. 10 to 1, they're just waiting for us on the other side. But there isn't any other way through. You sure about that? Then please, be my guest and go strolling on in there. We'll stay here and watch your back. Not so sure? Then perhaps we should take a moment to look around a little, eh? You there, unblooded. See if you can find another way through. We'll charge in to help as soon as we hear fighting. Друг път какво му има на Тос? Добре, нека да не минавам. Добре, хайде, няма да отивам там.
както ми казаха, защото може да са много. И да трябва да намеря друг път. О, моите почнаха да се бят. Значи трябва да намеря ръчка някъде. Ето тук. Моите хора са бят там, аз съм... The Imperials are here in force. Stick together. Пак ли трябва да отида? There may be some way to get through on the level above. Hurry. Тук съм. Не виждам никой. Защото може би няма никой. Моите какво стоят там и гледат. The Imperials are here in force. Stick together. Играта са отлична, хора. Ще там да я оправя. И какво се очаква от мене да направя? За Бога. Айде, влизайте. Всяко... Къде трябва да вървя? Нека си видим квеста. Да, той не е квеста. Добре, аз ще продължа сам. Може да си останат там. Дойдоха. Браза го този бък. Къде ли са останалите? Ей ги нашите. Ей го и Ралф. Maybe that cloud is a clue. You know, how to turn the ring so the door will open. Той го знаме, тако сме правили, хора. Envoy Cloud. Ей го. Значи...
тук имаме нещо, пеперуда и лисица. Тук трябва да е пеперудата. Тук трябва да е лисицата или каквото е там. Така. Къде отива оня нашия... Оня гамар или как се казваше там? Че някъде не го виждам, просто то с не беше и офицер. Хубава работа. И всяко. Добре хора, къде е шефа бе? Къде е боса? Без него ще трябва да се оправяме. Макар че аз не знам как. Благодаря ти, игра. Благодаря ти. Ко трябва да отворя тази врата? Да потърсим за айтеми. Нищо няма. Ако вземем този... Тези неща сега ще ги взема, защото мога да ги продам. Ако вземем този нож, както си и мислих. Ето тук има някакъв път. Ето. Тук си трябва да минем. Тези металните неща на земята не ми харесват. О, видяхте ли там имаше въжета? Някакъв капан ще бъде той, някакъв капан. Видях въжета. Той прави 14. 8 димеч и това горило е енчантна меч, чакай. Какво? Аха, знаех си. Знаех си, че ще има капан. Видях въжета аз. Нека да вземем този меч. Горящия. Да го намерим. Гори. Значи той кара наш... Хем мога да се хелвам. И така вратата трябва да е отворена сега. Не. Още не е отворена. Значи все пак той било просто... Тъй някакъв бонус, така да му кажем. Виждате ли какъв съм мен? Сетих се, че като взема ножката не ще стане. Това чест, дали може да има ключа? Gold. Scroll Dread зомбита. Да търсим нещо. Ето къде... О! Какво е той? Само той трябва да направим. Никакъв сложен пъзел. Драгор ли? О, тя... Сега да пробваме новия меч. Как умря, бе? Харесвам си новия меч, бе. О, как горят. Мали, то с меч е невероятен. О, ето го наша! Раса, че дойде. Жалко, че всичките ни войници умряха. Вие кога се съживихте? Тази игра ще ме умори. Ой, то ще се събуди, нали?
короната е и в този. О, то си силен. О, то звъди крещенето. Аре, ти на мен ли? Аз го... Добре, ще викам по него, ако можех. О, не забравих, че имам. Тос е мъртъв. Остана само Тос. Моите го довършиха. Ея короната. Ея. Стрелите ще си. Готово. Сега следващия квест е да дадем короната на Улфрик Стормклок, нашия шеф. И ще приключим този епизод, като му дадем короната. Чакай бе, каквото е. Да, нова магия. Нова магия. Добре, колко време ще я уча тая магия? Готово. Slow time. Забавя времето, хора. Имаме меч Фар Аспект. Така да му кажем. Мани много са кефа на нова си меч. Просто разбирате ли какво значи много са кефа? Много са кефа на меча си. Просто е прекрасен. I wish Kalmar would hurry it up. We shouldn't be here. At least we got the damn crown. I hope it was worth it. Отиваме с Skyrim. Даваме короната на нашия пич. Така, иначе ние сме нещо като бунтовници и събим срещу империята. Не мога да проверя колко войници изклах днеска. Преледен съм много. Your dog is back at his home. Take care with those flames. Travel safely. It's dangerous out there. The Empire takes him. Damn him. That old bear was right. Did you run into any trouble? Нещо, което не можахме да решим. That's the spirit. I'll get all the details from Galmar when he gets back. Now then, I'm glad you're here. О, Дани ни брадва. I need delivered to the Jarl of Whiterun. Deliver this axe to Balgrove. Брата трябва да я дадем на... Трябва да му кажа нещо. Men who understand each other often have no need for words. There are but a few simple truths behind one warrior giving another his axe. Добре, ще реша още един квест. Ще му дам брадата да видим какво ще стане. Разбрах. Keep your wits about you. The Jarl of Whiterun is known for his temper. Добре, дам брадата. И... Това е друг квест. Значи трябва да отидем в Whiterun. Дори не ми трябва такова ориентир. Стрелка, която ми казва къде да вървя. Дори не ми трябва. Ама той дори не са... Той дори не лага, но той е просто магия. Черна магия. Кеф ли та? Искаш ли още? Watch the magic. Определено този беше много заинтересован.
Ей го нашия човек. Така и ние сме неговите хора. Не сме неговите хора. Всъщност, чакай, аз вече се бил за бунтовниците, за стромкваците. Дали ще е добре да отида при него тъй? И да му дам брадва, която ми е казал неговия враг да му дам. Бе, странна работа, айде. Сериозно не ме атакуваха. Did he now? The man is persistent, I'll give him that. I suppose it's time I give him an answer. Proventus, what do you make of all this? If Ulfric were God might get nervous. Трябва да изчакам. Isn't Ulfric his weapon room? Cautious. I urge us to wait and see. Pray wait. I'm of a mind with Irileth. It's time to act. You plan to march on Windhelm? I'm not a fool, Proventus. I mean it's time to challenge Ulfric to face me as a man, or march his storm cloaks up to the gates. He'll do no such thing. A dagger in the back is all you could expect. He was rather straightforward with Torrig. Torrig? He simply walked up to the boy and murdered him. That boy was High King of Skyrim. I'm not the High King, but neither am I a boy. If Ulfric wants to challenge my rule in the old way, let him. Though I suspect he'll prefer to send his storm cloaks to do it for him. True, he's already proven his personal strength. Now he seeks to prove his armies. Then might I urge you to consider General Tullius's request? I mean, if you are bent on offending Jarl Ulfric. Ulfric is the one who has offended. But Proventus has a point. Ulfric has made it clear. In his mind, to refuse his claim is to side with the enemy. And what harm is there in letting a few legionnaires die in place of your own men? It seems cowardly. Was it cowardly then to accept the white gold concordat? This again. That was different. Was I given a chance to object to the terms of the treaty? No. The Jarls weren't asked. We were told. And we had to like it. The chests of gold didn't hurt. Damn it. This isn't about gold. It's time to decide. Lord, wait. Let us see if Ulfric is serious. Oh, he's serious. But so am I. Finally. So about this axe. You can return this axe to our friend. The esteemed Jarl of Windhelm has my answer. Make sure he gets it. Proventus. Това значи, че ще има война. Нямам представа, ще разберем в следващия епизод. Веднага, щом завърша с този квест. И да видим какъв ще бъде следващия квест и следващия епизод ще го направим. И така... Да, трябва да се върнем и да дадем брадвата на другия крал. I have to wonder. I own Hollifrost Farm outside the city. It's honest work. Ето го тос. Ето го нашия крал. I'm not sure why, Tully. I Връща. was wrong about him. You're right, Dalmar. Again. I'm in no mood to joke. Give the word, my lord, and Whiterun is yours. Whiterun is only a means to an end. I've toured our camps. We're ready, Ulfric. Whenever you are. Is any man ever ready to give the order that will mean the deaths of many? No, but neither is every man able to give that order when he must. But you are that man, Ulfric. You've been that man before, and you'll be him again. And these men and women, they call themselves Stormcloaks because they believe in you. They are the meanest, toughest sons of bitches Skyrim has to offer. Той не излиза само да кажа. They want this as Не much as слушайте you думи. do. Perhaps they want it more. You're certain we're ready. Whiterun's army will no doubt be bolstered with legionnaires.
And those walls around Whiterun are old, but they still stand. We are ready. And I might be old myself, but I'll kick those damn walls down with my bare feet. If you would only ask me to do it. And I'm sure you could do it too. All right. This is it. Yes! Send the word. A new day is dawning, and the sun rises over Whiterun. Aye, and the sons of Skyrim will greet that dawn, teeth and swords flashing. So it begins. Make haste to our camp in Whiterun. I want you on the front lines. О, ще атакуваме. Ще има война. Your place is on that battlefield. Война. I need you there. Война. Да, сър. Fight well or die well. Talos be with you. И така, хора, надявам се този клип да ви е харесал. Така, в следващия епизод 100% сигурен съм, че има нещо като война. Не знам пак дали ще има толкова малко хора. Не съм сигурен, ама той със сигурност вече ще бъде война. И да, надявам се клипа да ви е харесал. Дайте поощрен вод, абонирайте се и чао!